Аз ще произнеса една клетва. Господин председател, уважаеми колеги, преценихте, че 10 години заслужавам да бъда заместник-председател на партията Движение за права и свободи, най-големият политически проект в съвременната история на България и най-успешният политически проект. Ако утре прецените, че времето налага други компетенции, други персонални носители на тези компетенции, мястото ми няма да бъде там, а ще ви кажа къде. Там виждам едни бели коси на един друг ваш бивш заместник-председател. Мимин се казва: вижте, като редовите писари сред нас, ето това е достоинството. Не бем bugün diyorum. Yarın bu görevden alınıyorsam, bu nedenle bu partiye el kaldırırsam, bu el büzülsün, bu az tutulsun.